Насам. Сигурен ли си? Да. Ако е лъжа, ще съжалявате. Изчакайте да стигнем. Сигурно вече са си тръгнали. Не си измисля оправдания. Откъде знаеш, че ги няма? Винаги става едно и също. Събират растения за експерименти и после си отиват. А не взимат ли хора? Понякога. Търсят пухкави 8-годишни деца и ги отвеждат на планетата си. Изчезвам! Върни се, Тито, Хави се пошегува. Пристигнахме. Ето го вашето НЛО. Това е кораб. Гледай каква изненада! Какво търси тук? Как е дошъл? По въздуха! Сигурно е летящ кораб като чиниите. Не говори глупости, дребен. Може да е мираж. И този кораб всъщност да се намира в пристанището. Получава се при отражение на светлината в атмосферата. Учили сме го в училище. Искаш ли да останеш с нас, Пи? Елате. Видяхте ли? Истински е. Странно. На кого ли е? Сигурно го е довлякал някой тайфун. Вътре сигурно е пълно с мъртви моряци. Млъквай, Тито. Като мълчиш си по-хубав. Да идем да го разгледаме. Хайде. Колко е голям. Тихо. Нищо не се чува. Ела, Тито. Качи се на раменете ми и погледни през прозореца. Добре. Хайде, по-леко. Какво виждаш? Нищо, тъмно е. Влез и ни хвърли въже. Не виждам въже. Виждам маса, стол и един гардероб. Какво друго?